Здравейте всички, днес ще играем Smite отново. Завръщане, нали? В смисъл, да. Ще играем с Guan Yu. И се надявам да ви хареса. Общо взето. Ага, добре. И извинете за малкото прекъсване. Просто трябваше да стана за малко. Вече имаме убит. Клавиатурата ми е малко щупена и това ще бъде проблем. Не според мене. Игра на Джоуст. Добре, избутали сме ги. Определено се получава добре. Някой, който стрелява. What? Oh fuck. Мамка му. Добре, тази джунгла е доста шибана. Ооо, аз се гледах малко. Ева. Интересен този мап, харесва ми. Но... да не рискуваме много. Не си повярваме, защото... време е да си ходя. Вече време да се шуе, защото просто щехаме издебнати. Трябва е малко кръв. Вече са добавили така наречените реликви, където тези реликви са телепорт и керати. Майче, това е един от рядкото пъти, където играе, в смисъл, герой е различен от 0. Преди само не я цъка. Добре, има вече 5 левел. Определено съм един от най-добрите с Guan Yu. Не искам да го науча. Оф. Време да си ходим.
Локи. Имам и този герой. Много ми се иска и него да науча. Аз съм имал и потове. Хубаво е да се знае това. Добре, трябваше да скачам толкова смело. Защото... Да, май ще загубим тази игра. Но важното е да се забавляваме. Въпреки че в момента ние сме им разрушили до някакъв кула. Бягаха. Бутаме я. Добре. Бутнахме една кула. Опа, отзаде. Ще направя някой шмакерия. Окей. Хубав герой обаче. Изтървахме. Тягай. Аз не бих спирал. Ами... Пожертва си живота за нас. Нещо хубаво. Да пием един мана пот. Добре, те са двама, аз съм един. Другия е на спална. Имаме само един кил, където беше в началото. И... Беше доста смешен този кил. Но обаче доказваме, че отбора е повече. Добре.
А! Сухиране малко. И така умираме. От същия умрях. Добре. Също не е много добре. Да. Окей, супер посаден. Особено ако играе срещу тебе. Още седи на един кил. Трябва да като отбор, защото... Локи някъде гърби. Да, вот за сарендър. Въпреки че ние имаме кула на фул, няма абсолютно никакъв смисъл, за това ще дам не. Ще си взема нимана. Все. Ево ота. Според мен няма смисъл да се предаваме в този момент. Не мога и да се телепортираме за по-бързо. Въпреки че не е чак толкова бързо. Това е нашата грешка, че ние не сме организирани. Спряхме да бъдем организирани след като бъдахме кулата. Аз прожите... И... Да, определено... Играта е... GG. И е прекалено скоро. Завод. Добре, имахме шанс да победим, според мен. Добре. Интересно е, че аз му набих много демидж и накрая просто... Пуф! Единственото, което мога правя е доджвам просто всичко, което...
приближается. Добре. Ние сме двама, ако даде, но няма да има смисъл. Добре. Въпреки, ние наистина няма как да бием вече. Фак. Еми, значи играта не е свършила. Да избягаме по сигурния начин. Айде. О, аз нямам и обувки даже. Даже са добавили две реликви. Ами... Просто в момента се излагаме. Защото сме... двама в трима, което е... И те са... имат 5 пъти повече кила от нас. Този ги е хранил на мастия. Но, какво да се прави? Няма какво да направим. И аз чуя в момента какво е скупа. О, да. Просто няма смисъл да играя. Имаш смисъл, когато... нали... Аз не съм мога само да фигна. Повече. Боже.
Ми... Аз ти имам при тая. Аз някакво ма правя смисъл, те са двама. Ми още взе, това е от мене. Да, да, загубих ме. Хубаво. Ако обаче не бяхме с човек по-малко, Вестиус или какъвто и да е, сигурно чакаме да бием, защото имахме хубав пуш. Бяхме стигнали до Феникса. Това се случва. И да. Надявам се загубата да е харесала на вас. И това от мен е. Чао!